Здравейте, с тиквички започваме днес в канала Smart Coolbook. Ще използвам гевгир, една купа и ще настържа тиквичките на едрото ренде, като тиквичките са ми малко над килограм. Както знаете, в описанието на видеото ще ви оставя всички количества на продуктите, които използвам. След като съм си ги настъргала всички тиквички, виждате, ще ги оставим да се отседят, защото в това видео ще ви покажа едни много лесни и много вкусни кюфтенца от тиквички, които ще приготвим на фурна. Осолявам тиквичките и разбърквам, като за мен лично е по-лесно и по-бързо с ръка да се случи това. Разсол и разбърквам. Гевгирът ми е така малко по-тесен, така че наистина с ръка е доста по-лесно. След като се осолят, ги оставям така за 2-3 часа. Виждате, дори без да ги притискам, се отпуска отдолу вода. Ще използвам копър чесън и парче кашкавал. В случая аз имам чедър, какъвто имате, няма никакво значение. Ако ходите на работа и ви е удобно, може да си ги настържите от сутринта, да ги сложите отгоре с стреч или някаква турбичка и да ги приберете в хладилника до вечерта. Докато се приберете, със сигурност ще се бъдат отседени много добре и ще можете много бързо и лесно да приготвите вечерята. Тиквичките просто са подходящи за такъв вид приготвяне. Нарязвам си една скелетка чесън, мъничка е, но ще бъде достатъчно, защото ще направя и сос, виждате, в който също ще има чесън. Видяхте и копъра, който приготвих, и сега ще отседя допълнително. Може с лъжица, може така с ръка, кой както му е по-лесно и по-удобно. Има домакини, които не обичат да се цапат много, и такива като мен, които ръцете им служат най-добре. Виждате колко голямо количество течност се отделя от тиквичките. И след като се изцедят доста добре, мога да кажа, виждате, все пак не е тотално да ги смачкаме и да няма никаква влага в тях, но основната вода да излезне. Добавяме копър, чесъна и настъргания кашкавал, като от кашкавала оставям така едно малко количество. Ще видите, ще го използвам малко по-късно. И започваме с добавянето и на другите продукти към сместа за кюфтенца. Правя си така една хралупка, една дупчица и ще сложа едно яйце, което ще допринесе вкус, когато се запекат, и също така ще спои нашата смес, за да може да имаме едни хубави, красиво оформени кюфтенца, да не бъдат прекалено рошави. Разбърквам добре и сега трябва да сложим нещо, което да уеме остатъчната вода от тиквичките. Има няколко варианта. Обичайно се използва галета, аз в случая използвам финни овесени ядки. Те ще поемат водата, нямат някакъв явен вкус, така че са добра комбинация. Ако нямате галета, добавете си овесени ядки, или другия вариант е да добавите царевичен гриз. Около половин чаша смятам, че ще ви бъде достатъчно. Както видяхте, аз слагам така на няколко пъти, за да преценя. Виждате каква е консистенцията, така едно стегнато, запазва си формата, и оформям по този начин с ръце малки кюфтенца, малки, по-големки, както ги харесвате. Обичайно аз винаги си казвам, сега ще ги направя по-малки и по-симпатични, и с всяко следващо стават все по-големи и по-големи. Виждате сместа трябва да има тази консистенция. Ако вашата няма, добавете си още овесени ядки или още галета, с каквото решите да работите. И ето така с ръце, не е нужно дори да си мокрим ръцете. Виждате, все пак тиквичките имат доста влага. Подреждам си ги добре върху хартията в тавата и отгоре слагам ето така по мъничко кашкавалче. Той ще се разтопи, ще направи кюфтенцата красиви и мазнинката, която ще потече, ще ги овкуси чудесно. На 200 градуса с вентилатор. Този път на средното ниво видяхте. Докато се пекат, предполагам 30 минутки, все пак зависи от фурната, но толкова ще ви отнеме. Правя соса, чесън, 2 малки скилетки, сокът от едно резенче лимон, сол, едно стандартно овкусяване за чеснок сос, показвала съм ви го много пъти. Чесън, лимон, зехтин, сол
И сега слагам сумак, който ще замести този път чесъна. Ще има един много по-хубав, много по-интересен вкус. Защото, извинявайте, чесъна казах копърът, защото копър вече сложихме в кюфтенцата от тиквички, така че не е необходимо. Лъжица майонеза, 3-4 лъжици кисело мляко. Хубаво е да използвате гъсто кисело мляко. В случая моето не е много гъсто, но ето така се получава готовия сос. Готови са ни кюфтенцата, хубави, с приятна златиста коричка. След като леко се поохладят, сме готови да ги сервираме. Това е моята рецепта. Ако тя е била интересна за вас, подкрепете ме с вашия коментар. Абонирайте се за моя канал, ако отново се намирате в него и още не сте, виждате, че го посещавате често, подкрепете ме и се абонирайте.